Здравейте! Започваме така изнервено, защото бях направил половината клип и тока реши да спре. Браво на Енергото! Добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И също така, ако желаете да подкрепите канала ми, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за 10.5% отстъпка на продукти от OZON.BG. Имаше ли нещо друго да казвам? А, да! Тъй като в тази игра всеки може да отправи нива, ако има желаещи, може да направите нива за мен и да ми напишете как се казват долу в коментарите и скоро може да ги очаквате в някои от моите епизоди. Така че постарайте се, защото най-добрите ще бъдат включени. А сега да видим какво ще открием днес. С Дания. Цялата версия. Бате, това ме оплаши, бе! Какви са тия ръце? Мисия! Намери бункера! Предполагам, аз съм точката, а това е бункера. Не знам. Ой, това асансьор тръгна! Олеле, олеле, иска да ме пипна тия ръце! Абе, спрете, бе! Олеле, олеле, пази главата! Кво става тука? Какви са тия бокуци? Въй! Тя няма ли да млъкнат на духа ми главата? Олеле боже! Лорд! А! То трябва да го убия, значи! С ръце ли, бе? Ще те шибам в главата! А! Един удар! Ръка! Ръка! Още една! Трябва да внимавам! Така, тук съм нагоре! Айде де! Е, това ли трябва да е бункера? Май да? Ето го! Добре! Не е добре! Ще го убия! Минах през него! Брат! Добре дошъл! Това беше странно, нали? А звуците са по-странни! Асансьора си тръгна без мен! What? Добре, този път скачам и директно влизам в него. А! Ох! Добре! Успяхме! Къде ще ме закара сега? Много-много нагоре. Олеле! Това не ми харесва. Какво става? Кво е това червеното? Ще го прескоча. Добре, не разбирам. Какви са тия салами, дето висят отдолу? Това е червей. Това да не е някакво чудовище, бе. Олеле! Добре, убих го. Това ли е края? Айде! Rope Swing Rainbow. Много обичам да се правя на Тарзан. Мале, от няколко седмици ми е паднал гласа и... тия по-високите тонове не мога да ги казвам. Така. Трябва падна тук долу. Айде, потегляме с каручката. Са ще изчезне ли? Или ще се изхвърли? А, добре, изчезна. Оле, само да не падна вътре, само да не падна вътре. Така, добре. Това дали няма да ми шупи краката? По-скоро трябва да падна вътре. По-скоро трябва да падна вътре, това иска да ме убие. Помощ! Помощ! Пъдни, пъдни бързо. Добре, измъкнах се. Само да не изпадна отвън, само да не изпадна отвън. Хайде, хайде. Добре, олеле, олеле. Това е готино. Така сега трябва да се хвана. А, това беше края. Добре. Глава първа. Ама на какво? И аз не знам. Чакай, това мога да го дръпна. А, what? Това работи? Трябва да намеря някакъв ключ. Първото нещо е да изключа светлината. Така. Намерих ключа! Сега трябва да намеря кроубара. Не е в гардероба. Добре, отиваме напред. Опа. Малко блъстахме този тиган. Ето го кроубара! Това трябва да го отворим. Така. Как се отваря?
Добре, да, аз взех ключа. Що не мога да го отворя? Или трябва мина през него? Нямам идея. Тук няма нищо. Сакси, глупости. Трябва да изляза от апартамента. Е, окей, да, аз взех ключа. Нали така? Чакайте, тук има някакъв друг ключ. А! Ето този е. Червен катинар, съответно червен ключ. Така, взимам кролбара. Това е готино. Така, и сега трябва да отворим вратата и да се измъкнем. Айде! В момента, в който я докоснах и тя явно се отваря. Пинбол. Вау! Това ме върна толкова назад. Като по-малък на тази игра се скъсвах да играя просто. И правих някакви нереални точки. А днес ще играем в Happy Wheels. Тези не могат да се мърдат с клавиатурата. Трябва явно с цъкане да ги мърдам. Окей. Имаме трудност 1, 2 и 3. Като на 3 е най-трудно. Окей, започваме на 3 и трябва да направим цели 690 точки. Дали ще успеем да ги направим, предстои да видим. А, топката се върна веднага оттам, дето дойде. Не може да излезе. Ами, окей, добре. Влезе в игра. Стой си там. Не, не! Damn it. На 12 точки загубих първата си топка. Това не е реално. Нямам думи направо. Толкова ли зле съм станал или играта е трудна? По-скоро е трудна. Ей, там горе трябва да го вкарам. Там горе ми е надеждата. Така. Чакаме на връхчето. Ей, за малко. Не. Марек, колко бързо мина. Аз не мога да цъкам толкова бързо на тези. Така. Това е при случай, че топката се заклещи. Yes! Точно там исках да влезе. Не, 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 не. Защо излезе? И сега тук трябва човека да я хвърля, така ли? Damn it. Пуда ти се не види, бе! Аааа! 40 точки съм направил. Как ще ги направя 690? Тази игра е нормално трудна. Добре, влезе там където исках. Ай, веднага излезе! Е, това е кръщина. О! Този път отиде на друго място. Айде! Не, бе, защо излезе, бе? А, пак отиде на там. О! Браво! Златен съм! Не, не излизай! А мултиплайера няма ли да се вдигне малко? Не, не излизай! Удри! 84! Ами, дави, дави, дай! Не, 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 не! Не излизай! Тук игра на молене, хора! Така, а така. Стой в този гъл, стой в този гъл! Стой в другия гъл! Не! Не! Излезе. 98 точки. 99. Оле-ле, трябва да я хвърлям са. Damn it! Останахме с последна топка. Еми, поне опитахме! На най-високата трудност наистина е било трудно. Това 690 точки, не знам кой удак ще си играе цял ден тука да ги изкара. Damn it! Замина! Заразени сме от троянски кон. И за да успея да излекувам компютърът си от този троянски кон, трябва да мина нивото, окей. Ще се опитам да го унищожа. Така, търсиме в C и D. Според вас къде трябва? Най-добре в C-то. Така, все пак там седи Windows-а. Айде. Това е надолу. Добре, надявам се да е тук. Мога ли да мина през този вентилатор? Ей, повреди се, край! Компютъра ще ни изгори. Има вируси! Сканираме. Така. Я да видим, ще открием ли тук вирус. Да, има. Вижте. Газя го даже. Грешка. Оле-ле. Критична грешка. Това рампа метари трябва да е. Не знам. Но нещо се е повредило. Имаме много-много сериозен вирус в компа. Няма да скачаме, така. Е, сега трябва да го победим този вирус. Как да стане това нещо? Оле-ле. Смус навсякъде. Ето го! Удри! Айде бе! Айде де! Колко силно трябва да го ударя, това е много гаден вирус! Опа! Айде де, откачи се! Успяхме! Така! Отива в карантина! Така! Браво, браво, браво! Супер се справихме!
Добре, бе, защо не са сложили нещо да омекотява? Тия прости ли са? Добре, запечатахме вируса. И сега, преди да се приземим, трябва да скоча, за да не си щупя краката. О, добре, сега влизаме в това USB. Бавно, бавно. Ой, там беше финиша. Сериозно ли преиграх цялото ниво, само за да вляза в финиша здрав? Пирамидата на боговете. Олеле. Как да ги взривят тези неща? А! Майко, направо ги изкъртих. Така... Опа, тук стана малко тъмно. Съжалявам. Просто минавам. Сега сме нагоре. Подобно ниво с пирамида сме играли. А, трябва да цъкна на това ли бе? О, чакайте, че ме оплаши. Къде ме хвърли? Сега назад и да мина първо. Чакайте, че ме е страх. Да не ме убие нещо. Хорус? Кой си ти, бе? Олеле, майко! Моли да му взема окото. А не, то това е просто надпис. Този е някакъв бог. Който не знам. Аха! Отдолу по линията мога да видя къде ще падне следващото. Така, напред. Ще го убием. Айде. Удри! Ай, брат, аз. Айде! Почти умря. Не. А, не! А, горката ми гума! Детето, пази детето! Тъмън го убих! С останалата част от тялото ми. Ела тука сега! Ти врабче, гадно! Удри! Мале! Сега поне знам какво правя и натрупах малък опит след това умиране. Връщам се за втори рунд. Точно пред него пада. Ей, сега ще го изтряскам по тумбака. Бягай от тука, бе. Стой сега. О, това много близо пада обаче. Така, накосам от гумата. Сега ще го ударя с детето. Опа. Последен удар трябва да му нанеса. И го убиваме. Тряс. Пак точно пред него, бе. Това е нагласено. Удри! Убихме го. Сега трябва да се върнем. Предполагам да взема ключ или нещо от тук. О! Точно така. Добре, вземам този ключ. И си тръгвам. Това ще се е махнало, нали? Добре, махна се. Сега отиваме напред. А то напред сигурно има врата. Има змия. О, не. Страх ме от змията. Отивам нагоре. Чао, чао. Олеле! Така, това пак сигурно ще трябва да го блъскам. Не. Само стената. Това не ми харесва. Исис! Лазери! Удри по тази змия, гадна! О, това ниво е брутално! Много добре направено! И ме изпържи, пуда ти! Добре, гадна жено, връщам се за втори рунд! Както е казано, жените са по-зли от мъжете. Така, сега да внимавам. Ще играя по-сейф. Нанасям удар. Така, започва се. Те са винаги едни и същи. Така, да видим.
Ще наръгаме и така злобно! Да изтече цялата кръв! Не питайте какво стана с детето. По-добре да не знаете. Сега активирах ли го или не го активирах? Като гледам, не съм го. Така. Добре. Започва се. Сега мога да ударя. Добре. Сега предпочитам да изчакам, за да видя как върват горе-долу нещата. Окей. Лазера, когато започне да мига, не прави нищо. Искам да науча атаките, защото те са едни и същи. Ей, сега можех да ударя. Добре. Ето сега удряме. Така. Ниво, в което трябва да направим два избора. Ами тръгвам директно към червеното, защото червеното ми е любимият цвят. Олеле, това ми прилича на много-много успокояващ масажор. Бавно, да не се разцепя. Олеле. Така. А след това ниво наистина имам нужда от масаж, че толкова сериозно се изнервих, че си нямате идея. Така. Олеле. Помислих, че ще се разбия. Имаме скокче. Какво следва? Робсвинг или скокчета? Айде робсвинг. Не, робсвинг правихме. Скокчета. Така. Избирам скокчета. Минаваме надолу. Пак трябва да избирам. А, не, тук има невидима стена. Добре. Синьо се падна. Скокче! Замина по дяволите. Какво стана на моя, бе? Що застана така като ракета? Приятел, изправи се, моля ти се. Чакайте малко. Трябва да го оправя. Абе. Нямам думи. Така. Добре. Доколкото видях, това беше последен джъмп, така че без проблем. Сега назад. Тук какво следва? Мале, добре, че не се размазах и минах го. Не мога да повярвам, бях забрал какво е чувство да минете някое ниво. Ами хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!